Здравейте! Тук с мен той Хелрезерото, черното мазут, печка, въглен, комически стач, катран и... И съдебен спор. Да. И с нас е също и Инкрати. Ка. И днеска ще почне нова поредица на Yu-Gi-Oh! Джоуи да беше на тази Power of Chaos ли ко беше. И Не, може да Джоуи разцъкаме и другите версии, ако искаме по-нататък. Тъй, Ако че... искате. Само ако вие искате. И така, предизвикам трата. Ай, ще дадем ти. И печелим! Винаги почвам се към тъгон, не знам защо. Защото си Така, беше втори. майка ти. Така, падни са карти. Трябва да им кажеш колко часа в момента. В момента часът е 5:45 сутринта. И цъка, бе. Yu-Gi-Oh! Това не е проблем за нас, естествено. Защото чакаме опонента ни Тере, Призвавам! Екзодия. Ти представяш ли си да имаш 5 час на Екзодия и преходната падна, че? Ще е някаква изръщена. Аре, що опонентваш хода е? Давай по-бързо. Забравих да го една човек. И са човек оста. Така, сега. Тъй. Седи, чакам, викам, тази смарда няма ли да преход да иска. Я къща тук. Така. Ду. Трябва едната да унищожава другата, принципно е. Ду-ду-ду-ду. Това нещо е много тъпа карта. Ду-ду-ду-ду. Не знам дали знаеш ти каква е тази карта. Къв си ти гей такъв, бе? Значи го педерага, ако не сте виждали педерага, ето. Педерага. Маля как пръднах. Шит, чай да стана да затворя малко, да отворя. Тега, сега. Ще кажеш, че някакви Ние медицински се сме- спалят. Ние сме ботови, ще направим тъй журжур. И призвавам сърцето на карте. Не, нямаш право. Ти тия сърца за нищо ги нямаш. Опонентинг. Ти имаш чейн. Не, нямаш чейн. Кой му е позволил на този да... Го педал прече. Педал прече. Много яко като че на нещо, как се чува само. Аз съм спрал звука, защото една игра. Той аз съм си го спрял. Сигурно ще ми лаги от него. Да, и го играем на такова. Много дълмоти и в момента гледате как губим за 3 секунди.